Добро утро, Чичко. Добро утро. Нищо не се вижда, няма проблем. Айде, отиваме и ги фащаме. Паламуди. Някои карат колело, други карат кола, трети лодка. Четвърти бутаме педалки. Ето го е. Ето го е. Атка батко. Атка батко. На батко момчето. Оха. Оха. О, да. Пълним един на кастинг. Не знам, видя ли са, не са ли видя какво стана. Ето ги. Ето ги идват. Ей там чайките. Ей сега ще идват, ей сега изпустя. Може да стигне, че да задам. Към адреналин да еба. Къде ми да перете в краката в петите. Виж Чичко, вижте ги Чичко, какъв е доволен. Е, това е доволен Чичко. О! Откачи са мамка ти. О, друг! Дори! Да! О, яс! Снимаш ли? Майка ти! Гледай, Джурум! О, то се тижък! Вай, ари бе! Big game! О, да! Вай! Брато, то се голям парцалто е. Къде са? Не знам, навсякъде са. Навсякъде. Мисли вада. Хванах риба. Вада. Давай, Навивай, хванах риба. Да прекарам. Гледайте какво става. Човека навива фаща риба, вари ми фащане. Дай, към мен. Дай в окно. Едната май стои. Не, да, избяга едната. Чакай. Чакай да не влияе, дам само от това. Краско, дай. Снимам бе, всичко снимам. Его да гледай. Всичко доволен, всичко е доволен. Кърва спортка влита, стана маза. Майко, какво стана, братко, на си? Не така, бе, братчет, не така, бе. Ой, баси ме. То съм нервен, бе. За опашката беше такова. Тя да вада. Виждате се къде си? И мене ми се откачи през опашката, виж. Там са, виж чайките къде са. Там са. Ти си натам, нали? Натам си. Малко надясно ще. Да, разбрах. Аз ще фърля леко вляво. Ама те може да завъртят цяло сам. То и аз взех на джига, бе. Нали видя, че взех, ама?